тук наживо иконописец и романах Павел прави този любителски клип, аз тук няма да се показвам, а ще показвам моето скромно ателие. Ето, това е иконата на Свети Йоан Рилски. Готова, реставрирана, остава само един лак да се пръсне. Тази икона е дарение на мене на читалище Христо Ботев, град Рила. И след броени дни тази икона ще отива на своето място. Но поводът е неприятен да застана да правя този любителски клип. Като излеза вън от ателието, ще заснема там защо правя този любителски видеоклип. Това е сега друга икона на Света Богородица, която плаче за реставрация. Ето така хубавичко да се види. Тази икона беше поставена по пътя за Рилския манастир край град Кочериново. Откакто тази икона е поставена, слава Богу, спреха катастрофите по пътя за Рилския манастир при тополите убийци. Това е моето скромно ателие в процес на реставрация. Тази икона се вижда е уникална. Сега не може хубаво да се забележа, защото е в легнало положение. Аз съм иконописец. С Божията помощ повече от 30 години аз от този художник взема малко, от други художники, слава Богу, с Божия помощ вече може да работя свети икони. Не е лесно зоографията на свети икони, но с Божията помощ, когато има старание човек, всичко става. Но за съжаление на 16.05 стана тук един вандализъм пред това ателие и ще помина вън. Да излеза така, да се схода с камерата, за да се види проблема. Истинският проблем. Ето българското знаме. Но за съжаление другото знаме го няма. И това е руското знаме. Това ми е художествено ателие зоографско, в което си плащам, за което по право си плащам наем. И за съжаление, на 16 се получи пред това ателие вандализъм. Независимо дали е знаме, дали кокошка, или петел, или коза, или овца и тъй нататък, това е посегателство на чужда имущество. И утре отправям жалба и до районна прокуратура Дупница, ако има камери да са заследили тук, на това място, което се премахна знамето, ето така хубавичко да се види. И този любителски клип тази вечер ще го публикувам по Фейсбук. И тук заявявам, аз съм скромен монах, не желая скандали, но съм принуден вече да действам и да си търся правата. Защото няма никоя светска власт право да влиза в духовни неща и да прави тези порази, да ми премахва това, което съм го поставил. Искам да помена, да се знае, тези знамена са поставени не за политически подбуди,
а да се украси духовно това ателие. България и Русия са православни държави. Аз съм духовник и съм уважил и руското знаме, и тук искам да помина. Радвам се и не съм против, че в Рила има знамена. Са поставили хора пред заведенията, са украсили, и затова, и за той по право, няма право никой да пипа. Това са символи на държава. Това е поругание, го казвам тук, поругание, го заявявам тук с руското знаме. Поругание. И ще искам районно полицейско управление град Рила и Дупница да издират тази вандалщина, кой взима това знаме по право руското, и съм готов да проста, да си поставят знамето на местото, защото става голем проблем. Аз не го правя проблема. Проблема го правят този вандализъм. Аз съм духовник и тук искам да заявя монах. Се страхувам само от Господ. От друг никой не ме страхува. Казва така: ще убиеш тялото, душата не можеш да направиш нищо. Душата е на Бога. Искам да заявя тук, да се обърна към кмета на община Рила, към игумена на Рилската света обител, към районно полицейско управление град Рила. Това, което става тук, цяла Рила е ужасена с премахването на това знаме. Това никакви политически подбуди. Това е символ на държава и няма право никой да го пипа, което е на местото. Ако аз тези знамена по право и руското и бях поставен на метоха, вече имаше право игумена да действа и да ми премахва, и да ми се премахва по право тези знамена. Но аз им поставя на моето ателие, което аз си плащам по право 100 лева за ателието, и тези знамена не ме струват не по-малко от 150 лева с тяхното поставяне. И тук искам да заявя: ще поставя камера. Ако не се върне руското знаме, ще дигна по-високо знамената и ще поръчам руския флаг и ще го поставя. Това, което е оставено в това ателие, докато аз съм жив, с Божията помощ ще стои, докато съм аз в това зоографско ателие. Това е тук. Пред това ателие заявявам: да, сериозен съм, сериозен клип правя, защото това не е шега. Това не е детска градина, това не е детска играчка, защото нека да видя цяла България. На мен ми се плаче, като гледам Свети Иван Рилски, иконата, а това, което ми се направи, може да се сравни, може да се постъпва. За мен е това обида. Ако бях предупреден от игумена на Рилската света обител, от полицейско управление от община Рила, да бяха дошли при мене, да кажаха, да ми дадеха някакво предупреждение, но то се няма право да се дава такова предупреждение. Сега вече проблема е вече решен. Това го считам тук, ето се обръщам и към районна прокуратура Дупница, ще предам всички клипове и жалба, ще предам в прокуратурата и да си свърша работа, защото ще продължавам за София. За София сега съм опътил, но да много съкратим пъто. Това е тук от метоха на град Рила, по-точно от това ателие, и искам да заявя тук, то е много важно. Това ателие ще носи името на Свети Иван Рилски. Това да се види хубаво. Няма какво да ми свързват, че Русия има война с Украина или Украина с Русия. Това няма нищо общо. Аз не искам да помена да поменавам повече за политика. Моля се тази война да спре час по-скоро, защото не е хубаво, за да има в целия свет войни. Аз съм за мира, а не за войната. Амин. Завършам с тулпара на Свети Иван Рилски. Покаяние, основание, прописание, умиление, образ утешение, духовно съвършение, равно ангелно е житие Твое, безпреподобне, молитва хуба и почтеник, и слезах пребивай, Отче Иоанне,
Моли Христа Бога о душаха наших. Бог да пази България от най-лошо земетресение, войни и целия свят. Амин.